Отваряме най-големия адвент календар, който съм отваряла някога. Айде! Това е втора част. Ден 11. Ден 11 си имаме... О! Мицеларната вода, която е двуфазна. 12. Отново имаме серум с витамин С. Крем с хиалуронова киселина. 14. Имаме отново слънцезащита. Тази е с витамин С. 15. Имаме SOS Damage Repair шампуана. Буквално след това си вадим и балсамът. Ден... Кой е този ден, бебе? Ден 17. Имаме Banana Hair Food. Това е отново шампуан. Между другото, аз съм ползвала маската и много я харесвам. Ден 18. Имаме серум с хиалуронова киселина на мъжа ми любимото. Ден 19 си имаме най-известната мицеларна вода на Гарние. Ден 20. В момента в банята ми използвам ето тази маска за коса. Айде, нещо и замъжих, бебко. Ралънч. 22. Имаме шампуан. Този пише, че е за Wavy and Curly Hair. 23. Спрейче за коса. Или не знам дали е последния. 24. Имаме пачове за очи. Това е всичко. Значи може да го спечелите и вие. Желаем ти щастливи и весели празници, изпълнени с любов, топлина и незабравими моменти. И не забравяй през целия декември всички, които закупят минимум 2 продукта на Гарние на lilydrogeria.bg ще участват в нашата томбола и могат да спечелят Гарние адвент календар.